Съвсем разбираемо е, че много се притеснявате, когато чуете диагнозата рак на щитовидната жлеза, която ви е поставена след операция. Аз ще ви помогна да разберете как лесно можете да оздравеете от това заболяване и как да преживеете периодите на неговото проследяване, тъй като в продължение на 5 години най-малко трябва да се следи вашето състояние. Това е една рядка болест и през миналата година е имало около 260-270 болни. И това, което искам да подчертая, е страха от радиация, за да ви кажа, че няма влияние, нито увеличение на рака на щитовидната жлеза след нещастието в Чернобил. Всички хора, които живеят, имат в щитовидната си жлеза, включително и аз, една вероятност да имат малки, неоткрити фокусчета на този рак, който до края на живота може да не се прояви. Затова ние ги наричаме инциденталоми, значи те инцидентно се намират при операция за друга болест. Когато се установи диагнозата, какво трябва да направим? Какво лечение? Естествено, най-напред е операцията, но при такива малки инциденталоми, които се откриват, може да се направи само частична операция. Предстои ви лечение с радиоактивен йод и каква подготовка трябва да има. 4 до 6 седмици след операцията не трябва да се взема лекарството, което замества жлезата. Трябва да се спазва медикаментозен режим, т.е. някои лекарства, които вземете, трябва да бъдат съобразени, дали да бъдат продължени или да се прекъснат, и диетичен режим. И това всичкото ще ви го каже лекуващия лекар. Този период обаче е доста дълъг и може да бъде облегчен, като започнете веднага заместителната терапия за липсващата ви жлеза и ви бъдат направени 2 инжекции в 2 поредни дни. Това лекарство ни дава възможност да се повиши нивото на ТСХ, една проба, която ще чуете доста често да се прави и споменава, с много добър комфорт, без страничните явления, които се наблюдават, когато не вземате хапчета. А кои са те? Получава се отток по лицето и тялото, което се проявява най-често с това, че ви стягат обувките или са ви тесни дрехите. Дори в най-горещите температури имате чувство на студ, кожата става суха, мисленето леко се забавя, движенията също. Имате едно чувство на умора, на отпадналост, което се дължи на промяна в мускулатурата. Понякога и мускулатурата на сърдечния мускул се повлиява и може да имате сърдечни оплаквания. Жените често имат запек, за съжаление това чувство се засилва, кръвното налягане спада, пулса се забавя, гласът може да се промени. Чувството е неприятно, отразяват се също и върху пробите на черния дроб, на кръвната захар, на липидите. И затова, когато сте в това състояние, не бива да правите контрол на тези изследвания, защото те няма да са истинските, които са ви през нормалното състояние, когато вземате хапчета. Тези неприятни явления могат да бъдат много лесно избегнати с 2 инжекции, които фактически внасят в организма ви така необходимия да бъде повишен ниво на хормона ТСХ. Инжекциите са мускулни, те се правят 2 поредни дни и се поднасят изключително добре. Дали помага и за самият процес на лечение? Да, защото много по-малко задържа радиоактивния йод в тялото, като го концентрира специално в щитовидната жлеза. Много по-лесно се правят изследванията на цялото тяло, когато това трябва да стане за определяне на ефекта от лечението и всъщност е едно голямо улеснение за българския пациент. Как ние разбираме, че сте оздравяли? Това става
с сцинтиграфия на щитовидната жлеза. Радиоактивен йод се дава в малка доза и се натрупва в цялото тяло, но за да стане това, трябва отново да бъдете 4 седмици без хапчетата. И отново нашите 2 малки инжекции помагат да не спирате хапчетата и да не получавате тежките явления на липса на хормонална терапия. А как следим заболяването? Следим го с ехография. Ако се наложи да се направи въпросният радиоактивен йод, диагностична сцинтиграфия, може отново да получите тези 2 инжекции. И разбира се, те ще повишат ТСХ толкова високо, че туморният маркер тиреоглобулин, който ще чуете много пъти да се повтаря по време на вашето проследяване, ще има реална стойност. И така, кои пациенти имат право да получат лекарството рекомбинантен ТСХ чрез здравната каса? На първо място това са пациенти, при които операцията е не голяма и не може да се повтори по най-различни съображения. И на второ място, когато има заплашващи живота състояния, които забраняват прекъсването на хормоналното лечение, като лекарства против тежка невроза или психични заболявания, против тежка мигрена, против сърдечна аритмия, диабет, когато има висок холестерин и някои ендокринни заболявания, които са свързани с отток на лицето и на очите. Така че вашето състояние се овладява, вие оздравявате, влизате нормално в социалния живот, спокойно може да имате деца, да ги видите как израстват и просто трябва да знаете, че рака на щитовидната жлеза отдавна не е присъда, нито е безнадежно състояние, то е напълно лечимо и вече България се лекува по европейските и световни стандарти.